Майстори и майсторанки. Багажникът на колата спря да се отваря и се обърнах към едни мои приятели да ми помогнат. Това е бутончето. Я цъквам копчето. Е, тук някъде. Не, тук се чува. О, то гледай къде е било. Не е като на пол. Добре, само да го отворя. Ай, сега следващата. Долу има две болчета. Да, има двете 20-ки. Тук ги видя ли? И там надолу мисля, че имаш още. Ого, да. Добре. Видях какво се случва, не? Няма да стане само с камето, ще се излязва. Излязло. Това така е китайска работа. Как се взива такава кола на фронта? Китайска ли е школата? Май да. Ама не съм виждал такъв механизъм, наистина. Ма нещо излязло, тъй ли? Да, тук е моторчето си работи, обаче има една щангичка приводна, дето. Дано ли с излизане? Дано да, само с наместване да става. Дали с наместване става. Нещо си да стане по-бързо, да се открие бързо. Ще може ли да сложиш? Надявам се. Тук колко щипки чуя? Тези железни. Ето виж го, тази щангичка тук. Чек. Ага. Само че тя е много лошо, че е ориентирана обратно. И ако е штракна, виж как излиза лесно. Това излизане не ми допада. Ти са го ориентирали надолу, което е още по-зле. Той трябва да се мърда. Супер проста Ама работа. как може да е такова? Обаче много лесно излиза. Много лесно излиза. Сега, виж какво се е случило. То не може да се залепи, нали? Трябва да излиза. Сякаш действа като шарнир, не ми се иска да е залепено. А той това е аварийно жило, но те са го махнали аварийното жило. Един момент. Аз ще го оправя, ама не искам да е така. Ама явно нямам друг избор. Другия вариант е да му сложа тук осигурителна опашка, да не може да се свлича надолу. Или с изолер банд нещо да го... Ами изолер банда дали ще държи след известно време? Да, дера знам. Чакай. Едно друго нещо се сетих, ама дали ще мога да го намешкам после. Като цяло? Ганс Генал да не изгориш нещо на китайската кола сега. Ще видим. Да обере. Ето, китайската кола стана като немска сглобка. Я дай такова сега. Затворя. Серво БГ и багажникът е добре.